Здравейте! Днес сме в парк Дупница, парк Рила Дупница. Много е хубаво, не сме идвали от много отдавна. Искаш да кажеш нещо ли, мамо? Това ли е? Айде ти нещо. Къде отиваме? Люките. На люките отиваме. Айде, бързо тогава към люките. Айде да отидем да видим какво има в този парк. Идвала съм 2013 година, мисля, за последно в този парк, но е много хубав за деца. Има площадки, има много беседки. Сега ще видим какво има, ще ви покажа и на вас. Но мисля, че си заслужава наистина за една разходка, защото е много красиво. Виж, не са отворили още, мамо, сладоледа, магазинчетата още не са отворени. Само гледката, която се отваря. Знаеш, сигурно 12. Гледката, която се отваря на планината е много хубава, на Рила планина. Просто... Топи! Я да покажем с какви хубави рокли сте, мамо! Вау! Изправи главичка да кажа. Съдружка. Всичко е още затворено, но по-късно ще отворят. Ние няма да бързаме да си ходим. И там има жени, които в момента чистят дори, за да бъде хубаво и чисто. Самия парк няма вход, няма нищо. Влиза си и се разхождаш. Има доста майки, река. Много хубаво. Емили! Ти си много безстрашна, мамо. Айде, давай. Айде, давай. Дай баба дъжка. Я виж. А ти... Браво! Страшно. Да. Тут! Къде си ти, мамо? Аз темаше въобще се занимавам под Велев. Виках полицията и това. Ние за това заслужават. Иди сложи. Емили, хайде мамо по мостчето. Очудваме, че Емили мина през това без още да е страх, а за първи път е. Такава лентичка само. Караш корабчето ли, мамо? Браво! Пип! Да, бе, по-нагоре де, мамо, ти само 2 стъпала. А ти? Качвай се, айде. Това е за големи деца, ама добре, щом сте решили. Качвайте се, айде. Ще се качите ли догоре? Баш догоре. Айде, качвай се да видиме. Това е за големи деца, точно така, мамо. Пак се качи емето. Емили, още? Маймуна! Ти къде искаш да се качи? Тук как бе, мамо? На тези пилончета, мамо, аз не знам как. Очилата са много важен аксесуар. На всичко хубаво, което са направили, наистина парка е много приятен. С алеите, с тревата се поддържа, всичко се поддържа. Искам да ви покажа сега нещо, за което сме си виновни ние хората. И в този случай тук, като гледам къде са щупени толкова на опеките, това са някакви младежи, които са го направили. Го мисля за изключително глупаво, просто защото всяко нещо, което се прави, по някакъв начин се съсипва от хората. Фасове на 100 места, не може толкова да съберете тези фасове пушачите, да си ги свалите в кофата за боклук, за какво трябва да има навсякъде фасове. Това супер много ме нервира. Сега ще ви покажа. Реката, зеленина, красота. И стигаме до фитнес, който е направен. И една щупена пейка, втора щупена пейка там. И трета щупена пейка. И там има една четвърта пейка, която също е с само 2 дъски. Всичко е щупено. Какъв е смисъл на това нещо? Не мога да го разбера. И това е направено от някакви младежи, защото предполагам, че на фитнеса не идват възрастни хора. Това се прави от някакви вандали и така нататък, което е напълно безсмислено. Искам да ви покажа пълно. Има тенис на маса, ето там направени маси. Има хубави беседки, където хората могат да сядат. Има игрище. Идилия просто, толкова е приятно. Изключително приятно място и ето така, щупено, изпочупено, боклуци, за какво? До удоволствие ли доставят? И не знам, аз съм била тинейджърка, ама не си спомням така да сме чупили, да сме хвърлили, да сме... Вижте. И да сме правили така, не знам, разжароваме това нещо. И исках да си изкажа мнението, иначе парка е много хубав, наистина страхотно място.
Въобще този шум на реката е много добър, много е успокояващо. Тук да седнеш на една пейчица, да се чуваш реката, около зелена, спокойствие, има много малко хора в момента, много е хубаво. И децата за да станаха много безстрашни, не да се качва до толкова нависоко и не й пука. Много ми се искаш да ви покажа целият парк, но децата просто отказват да върват. Вървиме 100 метра сигурно 20 минути. И сега решихме, че ще тръгваме, защото няма смисъл, но ако имате път на Дупница, това е една така, може да си направите една много хубава разходка в парк Рила, град Дупница, на много хубаво място, има голям паркинг, безплатно, има много заведения, така че имате ли път към Дупница, възползвайте се. Това също е един така, ако искате да избягате от София, Дупница не е далеч от града, така че можете да дойдете до тук. Само гледката. Нагоре не може да отидем, но там има някакви бунгал. Има манастирче там. Ама не е завалял дъжда, бе, мамо, още! О, сега поход дъжда. Айде направо надолу. Айде надолу сега. Тя видя тези люлки, може би ще се спре, но ето тук има заведение. На парка в момента има и панаир с народна музика, Слав Калчева. Супер! Само искам да видите какво ни надо. Много е яко, много завалява. Затова изтръгваме точно на време и децата без това вече са изморени. Извинявам се за супер лошата светлина, но лампата в стаята ни е доста... Ни е доста лоша, но искам да ви покажа какво взех. Може да... Бях до Пепко, взех две неща на децата, просто исках да ги покажа. В момента те са пуснали тяхната лятна колекция, мога да кажа. И има доста симпатични неща, като аз на децата им взех по едно ето такова рипсово клинче за 5 лева броя. И също така им взех по един ето такъв, няма как да го покажа, ще обърна. Съм взела ето това бяло свичърче, ето тук светенца, няма нищо по него, ето така бяло е. Много ми харесва, като излизаме сега и вече е малко по-хубаво времето за отгоре. То струваше само 10 лева, много съм доволна, тези две неща взех. И това е. Също така ходих до 2 магазина за втора употреба, хора, това е моята терапия. Аз обичам да ходя в магазини за втора употреба и да пробва. Просто обожавам това. В Хуманата бях 2 часа. Всичко, което има в магазина, аз го виждам. Дали искаш да видиш нещо? Добре. Всяко нещо, което е в магазина, аз го преглеждам, давам му време, харесвам си, намирам си съкровища. Оправя го често, обичам. Днеска бях в Хумана Дупница. Много ми харесва, не знам, това супер много ме успокоява. Купил съм си точно 2 неща от този магазин, но това успокоение, не знам, на вас случва ли ви се такова нещо? Не се бийте. Това да ви успокоява. Просто правя си някаква така терапия с дрехи явно, не знам, но наистина напълно се изключвам и просто си ровя и ми е много приятно и си купих 2 неща. Не, това боли! Много се бият. Еленка бие Емили. Еленка бие Емили. Ти лоша ли си, Еленка? Да. Боже, хора, включвам се с някакво неискано мнение, но просто трябва да се го изкаже изключително. Зачарована ли съм? Не знам каква съм. Гледам Ергена за втори път. Да, покажи как си нарисува ръката, мамо. Браво, татуировки си направила, нали? Гледам Ергена за втори път. Един път го гледах преди, може би, 1 седмица и сега за втори път. Като цяло съм гледала някакви неща, като ми дадат в TikTok, но... Не си пожелавам на дъщерите ми такова нещо. Значи, някакъв селски бек е то Мартин, пълен. Аз не знам коя жена би харесала такъв мъж. Зъбите му, какъв е гнусен, какъв е... И там някакви си направени жени, грозно направени жени, примерно тази Даниела, не може да ми каже някой, че я харесва, не знам какви са тези скули, каква е тази задължена брадичка, какво е това нещо, както и не е, момичето и се харесва така.
повечето някакви силиконени, огромни гърди. Много грозно. Слушат чалга, пият алкохол. И това се дава в 8 часа вечерта по телевизията. Нали, аз също слушам чалга. Не, сега няма тук да се правя на, че не пия и не слушам и така нататък. Но това да се дава по национален ефир в такъв час. Прекалено, а? Много е прекалено. Те ми го спряха даже децата. И децата са против да го гледам. Боже, не знам. Вие гледате ли такова предаване? Аз единствено предаване, което ми харесва, май е един за друг. И не знам защо. Чакайте да се обърна. Така. Единственото предаване, което аз гледам е един за друг. И това е предаване, което наистина има според мен някакъв смисъл. Всичко друго е пълна пародия. Hell's Kitchen също го гледам. Но от време на време... но това е Ергена. Не знам, напишете ми какво мислите за това нещо. Този Мартин как го харесват? Коя жена би се целува с този човек? Аз ли нещо не съм добре или какво се случва с жените? Това са... Тая Даниела е мой набор. Боже, на какво прилича? Аз ли нещо съм сбъркана? Аз ли съм сбъркана, че искам да съм нормална? На мен не ми харесва тея такова нещо. Нали, ако си направиш хубаво ботоксче нещо, това ако много имаш нужда. Но това нещо на мен не ми харесва. Това не е нормално, хора. Моля ви, кажете ми вашето мнение, ще ми е интересно да го разбера. Здравейте, аз отново съм в Ring Mall. Тук ми стана като втори дом, всяка седмица съм тук, но търся ние роклички, защото в понеделник ще правим фотосесия на децата и си нямат подходящи рокли, искам да са много сладки, затова сега дойдох до тук да разгледам, защото имам повече магазини и може да намеря нещо, което да е подходящо за случая. Така че ще видим. Реших да им направя професионална фотосесия в студио, заедно с нас. Също така на фотосесията ще присъстват и техните братовчетчета, защото, не знам, не съм им правила до сега. Не е толкова скъпо и реших да пробвам, за да видя дали въобще те ще имат внимание да слушат. Макар че това съм правила винаги вкъщи, се е получавало. Сега харесах и ни, ще погледна в магазините като Пепко, Айкики, Сънсе, защото все пак тези роклички няма да ги нося кой знае колко често. Още нямам никаква идея в главата как искам да изглежда самата фотосесия, но се надявам, че момичето, което ще ги снима, ще има някакви идеи. Аз ще си занеса по 2 роклички, пък ще видим как ще бъде. И естествено след това ще ви покажа какво съм взела. Като цяло мисля да съм с бяла рокля, Емил с бяла тениска и дънки и така. Тук що мисля, че видях някаква такава известна при децата линшо или не знам каква беше. Аз не вярвах, че те ходят с цял екип, който ги снима. Просто ужас. Тук що установих, че Лайкики в провинцията е по-ефтино, отколкото Лайкики тук в София, защото онзи ден купих маратонки на децата от Лайкики Благоевград, които струваха 35 лева и 99 цента. Тук тези същите маратонки струват 44 лева и 99 стотинки. Тоест тук е по-скъпо. Здравейте, прекрасни хора! Отново сме в колата и пътуваме. Здравейте! Мамо! Здравей! Кажете ли вие двете здравей с очилата? Здрасти! Емилия, ти? Днес пътуваме за Козлодуй. Утре съм рожденичка. Колата ни е доста друсаща. Утре съм рожденичка и решихме, че ще празнуваме заедно с сестра ми и с нейното семейство. Затова сега пътуваме натам. Мама и тата и те са пред нас с колата. Караме заедно. Доколкото тата е разбрал, че караме заедно, защото изпреварва много странно от време на време. Но да, ще пътуваме до там. Не знаем още какво ще правим, дали ще правим нещо интересно, но ще се разходим в градчето, ще празнуваме, ще си направим грил, ще хапнем хубава храна и така. И ще ви взема с мен да отпразнуваме заедно 33-я ми рожден ден, семейно и нещо друго? Ти си кажеш. Исках да разкажа нещо, понеже много харесвам Руши Виденлиев, откакто бях много малка и видях, че ще има участие в София на 29 април и реших, че това ще си да го направя като подарък за рождения ден, да хода на участие на Руши Виденлиев, но има голям проблем с купуването на билетите и просто телефона ми ме изхвърляше от самата програма на евенти и не можех да купа билети. Вчера ходих до ОМВ-то, обаче вече беше много късно, те ми отказаха да ми продадат билети и с 300 Зора. Той обяви, че са останали само 10 или 15 билета в инстаграма му.
с 300 зора намерих начин и купих билетите, така че на 29 април ще ходя на участие на Руши Виденлиев. И съм супер доволна. Нещо друго, което направих, отрязах си косата, но просто ме е срам да си покажа колко. Наистина стана доста късно, но нямаше друг начин. Моята коса е доста тънка, доста слаба и за да почна да правя нещо, понеже използвам шампуаните на Елер и тоника им, те са наистина хубави продукти, но за да видя дали ще има някакъв ефект, си постригах косата, защото де факто махнах изгорялото и сега ми е до тук. Защото отгоре си я боите и съх, макар че на камерата не изглежда толкова тъмно, но е с една идея по-тъмно. Но ще свикна да се гледам и така. А нещо утре, което ще правим, е фотосесия на децата и на нас. Ще направим семейна фотосесия, като на тях ще направим фотоснимки заедно с децата на сестра ми. Това ни е плана. Измислила съм така да смеся с тънки и с бели блузи всичките. Мисля, че ще е хубаво на бял фон, така да има черно-бели снимки и по-близък план, просто да е малко по-професионално, за да може да си направя големи снимки, да си сложа на стената. А и ставам на 33, така че ще имаме и такива снимки. С Христова възраст. Да. С темето се запознахме като бях 6-ти клас. Тогава съм била на 12-13, а сега съм вече на 33. Цял живот заедно. Късмет. Късмет. Била съм ти на късмет. Маймунките скачаха ли в зоологическата градина? Да, а слона? Миришеше слона. И прави така с утичката. На тях толкова много се впечатлиха от зоологическата градина, че още вече е минала една седмица. Не спира да разказват как маймунките са скачали, как са яли морковки, как при слона е миришело, как сме гледали рибите. Наистина си правим. Какво? При слона какво правихме? Миришеше при слона, да. Мирише и не влизахме. А какво правеше носорога? Носорога какво направи? Пишкаше носорога. Да, доста са впечатлени от зоологическата градина и от животните. Макар че няколко майки ми написаха, че тяхните деца на тази възраст не са се впечатлявали. При нас беше добре. Какво? Софа не знам, мамо, какво е. А ние сега къде отиваме? При Гинка? Не бе, мамо, не при Гинка. Гинка е приятелка от Германия, те постоянно я споменават, явно са се натъжили вече. Ще се обадиме сега. И ще ви взема естествено с нас. Вече се озеленява навсякъде и е много красиво. България. Ох! Имаме ръката. Това пред нас е тате. С бързия му голф. Правя тук някакви ремонти. Много е красиво. Сега ще минем през Луковит и не знам дали сте гледали влог от по-миналата година. Имам такъв влог от Луковит. Тогава обикаляхме много с нашите кумове, но решихме, че спим в Луковит. И беше ужасно, бяхме много недоволни, нали? Де факто ние си изкарахме много добре, но този хотел го даваха, че имаше спа, че имаше това, че имаше много, имаше 2 басейна на кръст. И беше много скъпо. Знам, че там беше изключително скъпо, защото една наливна бира, няма да забравя, беше 8 лева. Ама и тогава си изкарахме много хубаво. А в Испания беше 3 евро на брега на морето. Миналата година от Испания, да. Точно преди една година бяхме в Испания за рождения ми ден. Като цяло много обичам за рождените ми дни да пътуваме. 2023 година бяхме на Майорка. Не, 2022 бяхме на Майорка. 2023 родих си, бяхме в къщи. Но тогава нататък винаги сме пътували. 2024 бяхме в Испания. Сега отиваме на Козлодуй, ама пак сме в България. И като цяло искам винаги да имам някакви хубави преживявания от рождения ми ден, а не просто да седна и да хапна и да пина. Просто наистина искам винаги да си го изкарвам хубаво. Минахме по някакъв много странен път, защото магистралата е в ремонт и след Луковит има толкова много села и е толкова... Има много изоставени къщи, естествено, но има повече села си има читалище, такива кметство, доста оживено, доста е... Да, много е приятно някакси, много е хубаво. Като тръгнахме от Червен бряг надолу по селата. За първи път аз идвам в този край на България. До Луковит ми е било граница. А сега вече на другия край. Ма е много приятно.
Има люк и децата вече заспаха. Ние си имаме още доста път, но има си стадион, но не се поддържа. Жалко. Добре, сега ще го косат и айде. Да. Хубаво е. Ние нямаме нашия... Магистрала Струма го развалиха, страхотен стадион, село Мурсалево, страхотен. Да, имаше преди всичко. Много легнали полицаи, много нещо. Това щъркели ли са? Щъркел! Туту! И е много хубаво времето, нали? О, да. Сега спряхме на Бяла Слатина, защото мама и тата казаха, че тук има много хубави кюфтета и сега отидоха да вземат кюфтета да ядем. И виждам, че тук има един много хубав голям парк, лесопарк се казва. Като цяло градчето ми се вижда доста голямо. Не знам. Странно колко голямо е България, как не си познаваме родината. Наистина, аз никога не съм мила в този край на България. Никога. Преди като сме ходили в Козлодуй, сме минавали по магистралата, може би затова не сме минавали от тук. И има хубави места, хубави неща, които могат да се видят. Може да ми напишете в коментар. А понеже тази година съм решила с децата така малко да ги вода на забележителност. Макар че толкова много не разбирате, но ми е интересно. Така че може да ми напишете в коментар къде е подходящо за малки деца. Коя забележителност ще бъде интересна и за тях, примерно. Някой водопад ли, ама те са много високо, сигурно няма да може. Също така съм си поставила тази година за цел, че искам да изкача връх. Най-вероятно ще е някой малък. Но искам да пробвам, искам да видя какво е, искам да видя как е от високо. Много ми харесва, гледам такива видеа и винаги се възхищавам на хората, които изкачат върхове. Аз никога не съм го направила и вече съм на 30, май ми е време. Ако не си намеря компания, може и сама. Тук на тези кюфтета, дето мамите да спряха, наистина доста хора, явно са хубави. И кажа после как са. Кюфтетата бяха топ. Ако минавате през Бяла Слатина, препоръчвам и тук кюфтетата на гъла са много добре, много са вкусни. Салатките, картофките, всичко беше много вкусно и хляба. Даже си взехме два за вкъщи, много вкусно. Точно срещу парка. Изпробвано, заслужава си. Той тръгна. Тя тръгна и не ни чака. Не разбра, че караме заедно явно. Ето тук това с каренце е супер. Не пляц. Я возя тук за пасовете. Люлите се, тате, люлите се, браво. Айде сега с Софи свалете Емили да качете другата. Как се оплезила? Здравейте! Айде пейте! Happy birthday to you! Айде пейте на мама! Happy birthday to you! Опа! О, дедо! Той с шапка! Тутет! Решихме, че ще празнуваме рождения ми ден днес за утре, де факто, и да празнуваме на двора, но искам само да видите какъв късмет. Там небето е супер светло, смисъл дъжда оттам изчезна, но на тук е много тъмно. Сигурно се надяваме да ни заобиколи и да не ни завали, но просто обръщам за да ви. Гледайте! Вау, направо изключително тъмно стана. Ако ни заобикали, сме големи късметли, но май ще трябва да празнуваме вътре. Просто небето натам вали много силно. Светка гърми. И натам е светло, но... За втора маса с ваш Ушков. Дами канят. И специално за рожденичката утре, която ще празнува своя 33 годишен юбилей. За моята съпруга специално. Я имам 100 живота. Айде, браво! Оле, лежи
Старата. Здрасти, Макси! Здрасти, Макси! Здрасти, Макси! Чуко, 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 Макси! Здравейте, днес съм рожденичка и реших, че си подаря на семейна фотосесия, но сме твърде не подготвени за това, така че сега ще видим какво ще стане. Като цяло, това ми е визията. Името пак добре изглежда. Децата са сега с роклите, поне сме на 3 тоалета, за да е по-хубаво за тях. Какво стана? Какво има? Какво ще ви покажа готови така? През който минахме. През който ни прекара навигацията е не второстепенен, а тритестепенен. Как се казва? Ужас, мен ме е страх направо. Здравейте! Един ден след рождения ми ден тръгваме си за София и навигация ни прекара през един много странен път, който едва ли е главния, но ще пътуваме малко. Навигацията ма ни обърка, ма нищо. Като цяло рождения ми ден мина много добре, ми беше подготвила много хубава изненада с тортата, правихме си фотосесия, децата през цялото време реваха, въобще не искаха да се снимат. Имаме сигурно от 200 снимки 5, които са хубави, но каквото да стана от това. Сега ще пътуваме 3 часа, децата вече заспаха и има много дупки. Нещо да кажеш как се изкара влакане? Много добре. Много беше хубаво. Пак ще бъде. С близки хора винаги е хубаво. Докато някой не се разсърди естествено за нещо. По принцип препоръката беше да минем през Кнежа, но ние решихме, че ще минем през Лом или навигацията така реши. В момента дойдохме в Лом. През страшен път. Не го препоръчвам въобще. Дупки, павета, направо... Ужас. Ужас. Поне разглеждаме България. Направо ще копардисваме. Времето дори не е на наша страна, защото започва да се разваля и да вали, но вече пътуваме час и половина и сме след Монтана, нали? Така. Остават ни още 2 часа път. Какво, мамо? Искате ли да кажете нещо, вие двете? Дете се биете постоянно. Съвет от родителите, които имат 2 деца, породени или близнаци на една възраст. Как се справяте, когато се бият? Те просто се бият постоянно. Стига! Защо сега? Искаш да махнеш, мамо? Добре, махни, ай. Добре, мамо. Ох, на мамо сладките деца. Как маха? Да, мамо. Махи, тати. Точно така, мамо. Ох, на мамо хързите деца. Дайте една целувка. Какви завои? Няма да ти дам. Не ли влизаме в Агати мъглата? Исках само да споделя, че с 300 зора се прибрахме. Минахме през много гаден път, където беше супер гъста мъгла, много беше страшно, много завой, но се прибрахме. Бяхме вече навънка даже с децата на площадката и сега ще правя някаква вечеря. И да, исках само да споделя, защото започнах видеото, пък до никъде не стигна. Не знам какво толкова съм снимала в този влог. Сега ми предстои да го обработя и да го кача, за да видя дали имам финал. Ако нямам финал, ще снимам и утре малко, защото утре е вторник. И съм на участие на Руши Виденев и съм супер развълнувана, обаче не знам какво ще си облека. Трябва да го мисля. Най-вероятно с някакви дънки, така по-тениска или блузка ще видя нещо.
Днеска си мислех, че преди време, че е неделя, той е понеделник и участието е утре. Много се радвам, че успяхме да купим билети, защото много харесвам. Фенка съм от малка, така че това ми е другия подарък след фотосеста за рождения ден, макар че фотосеста ви казвам, че не се получи кой знае колко добре, защото децата просто реваха много. Много. Имаме няколко споръчливи кадра, но не, кой знае какво, колко. Не е това, което аз очаквах, но трябва да станат малко по-големи явно. И така. За сега приключвам влог. Знаете ли, ще се видим другата седмица. Пак ще го започна във вторник, както по принцип го започвам. Ще ви покажа малкото част, но ще видим, сигурно съм, че ще е много яко и ще видим как ще протече последната седмица или последните дни от април, защото ние скоро си тръгваме. И така. Чао! Ако ви харесваме, може да ни последвате, може да харесате това видео, да го препоръчате на приятели и така нататък. Ще се видим скоро пак. Чао, чао!